Здравейте, аз съм Ети. Виждате, приготвила съм си бисквити в блендера, което значи, че днес в канала Smart Cookbook ще си приготвим десерт. Целият пакет от 220 грама бисквити съм си ги смляла и към тях добавям 110 грама разтопено краве масло. Хубаво разбърквам, виждате, консистенция на мокър пясък търсим, трябва да запазва формата си. Имам форма за тарт с падащо дъно, може да използвате всякакъв вид форма, просто трябва след това от нея лесно да може да извадите десерта, който ще бъде трислоен, много лек, много ефирен десерт. Една торта или тарт, можем да го наречем, който определено ще впечатли всички ваши гости. С дъното на една чаша си заглаждам бисквитения блат, като оформям, виждате, едно леко ръбче, за да може да сложим след това и останалите два слоя. Имам 100 грама крема сирене, слагам 2 ступени лъжици захар. Малко количество захар използвам, защото, както казах, искам да бъде лек и много свеж десертът, да не е прекалено сладък. След като съм разтворила хубаво и съм разбила, добавям 150 грама кондензирано мляко. Кондензираното мляко е подсладено, то също добавя една много добра сладост на десерта. След като се е разбъркало, добавям 200 грама заквасена сметана и отново разбърквам, докато получим хубава еднородна смес. Ще добавя 3 яйца, но постепенно, едно по едно. Слагам първото, след като добре се разбие яйцето, слагам и второто и третото. По този начин се разбиват по-лесно, а и става още по-гладка и по-хубава сместа. След като сме разбили яйцата добре, 20 грама кокосови стърготини, половин кафяна лъжичка лимонова есенция, една кафяна лъжичка ванилия или едно пакетче суха, каквато предпочитате да използвате. И отново разбъркваме до получаване на гладка смес. Наливам си сместа върху бисквитите и ще заравня лекичко. Слагам във фурната, предварително загрята фурна на 170 градуса, 30-35 минутки. Виждате как се подува и се получава една лека коричка златиста. Вадя го от фурната, то ще си спадне надолу, след като добре се охлади. Обичайно 5-6 часа или една цяла нощ е необходимо, за да се охлади добре първоначалния етап от нашия сладкиш. 200 мл сметана с една супена лъжица захар. Моята не е подсладена, използвам животинска сметана и я разбивам ето на такъв етап, да не е прекалено разбита. Слагам си 200 грама заквасена сметана и разбърквам добре с шпатулата. Заквасената сметана не разбърквайте с миксер, защото се втечнява. От един лайм ще използвам половината от кората, настъргвам и също така ще използвам половината от сока. Това ще предаде един много хубав и много свеж вкус на десерта, а комбинацията от лайм и кокос за мен лично е любима. Ще стане много свежа, плътна и в същото време ефирна торта, с която може да зарадвате за специален случай вашите близки, вашите гости. Ето виждате, много плътно става. Слагам си и сметаната отгоре. Заравнявам хубаво. Част от бисквитките леко са се наронили отстрани, но когато се сложи сметаната, те ще полепнат плътно и при момента на рязането ще видите в края на видеото, се получава абсолютно перфектно парче. Това не бива да ви притеснява. А сега ще ви покажа, след като леко си загладя, ще ви покажа как може да си направите една много бърза и много лесна декорация на тортичката с най-обикновена чайна лъжичка. Първо ето така ще загладя. Под формата на цвете ще бъде. Ето така като охлювче, малко по малко си заглаждам. И след това от центъра, просто с ръбчето на лъжичката, ще оформим чертички в кръг и ще получим това цвете. Не е заравнено от всички страни еднакво, затова получаваме по-ниски и по-високи ръбчета. И според мен това е една много лесна и много бърза окраса
за сладкишът. Ще сложа и няколко резенчета лайм, за да напомня за това какъв вкус ще има десертът. След 2-3 часа, когато постои, сме готови да я нарежем и да видим колко хубава е отвътре. Отделят се трите слоя, виждате, плътна е и много лесна за сервиране. Това е моята торта с кокос и лайм. Един чудесен и ароматен тарт. Ако рецептата ви е харесала, споделете я с вашите приятели, абонирайте се за моя канал, по този начин ще ме подкрепите. Също така коментирайте видеото ми.